Местните депутати приеха проекторешението на кмета на Видин Огнян Ценков за оптимизация на детските градини. Така няколко градини в селата отиват в историята и няколко в Видин се сливат с други. 22 служители в учебните заведения излизат в пенсия, а останалите от обявените преди дни 47 няма да бъдат съкратени, а пренасочени в новата структура на общинската администрация в зависимост от техния ценз. Оптимизацията на детските заведения, като една от детските градини ще бъде водеща, а друга детска градина ще бъде филиал. Това става въпрос за останалите детски градини на територията на община Видин, което до момента е работещ модел, защото и до момента имаме водеща детска градина и филиал в друго населено място. Именно ще доведе до по-правилното управление на детските градини и ще доведе до преодолянето на тази неравнопоставеност, която съществува и сега в детските градини. Имате предвид неравнопоставеност? Имам предвид, че родителите предпочитат определени детски градини поради обстоятелството на по-доброто ръководство от директора, поради обстоятелството на по-добрата обстановка и по-добрата учебна база за обгрижването и възпитаването на децата. Очаквано дебатите по това предложение минаха ожесточено. А десетки родители влязоха в заседателната зала, за да защитят учебните заведения на децата си. Оказва се, че подготовката за тези промени е започнала още миналата година. Имаше голям тормоз спрямо всички директорки от заместник Мета Пасков. Няколко пъти им казваше, от понеделник разформирайте група, от февруари ще разформирате група, но тъй като нямаше законно основание на това нещо да го направи, нямаше как и да се случи. И им изпрати, може да попитате и него лично, въпреки че той най-вероятно ще отрече, разбира се. Предполагам, че може би ако питате и директорките, и те може да отрекат, защото ги е страх, но имаше проекто, заповед разписана от него. Им беха казали, елате в общината да си я вземете. От февруари месец влиза в сила тази заповед да се разформират групи, да се сливат градини. Но тъй като тя не беше подписана тогава от кмета, който има право да направи това нещо, а беше подписан от заместник кмета Пасков, тя не можеше да влезне в сила. Ако има някаква заповед и този родител счита, че тя е неправомерна, нека да е, нали, в писмен вид да внесе при нас, да ме извести, да, в Центъра за услуги и информация и ще вземе отношение. Имало е някаква заповед от заместник кмета във връзка с дейности, постоянно излиза такива заповеди. Въпреки споровете и недоволството, предложението бе прието с гласовете на ДПС, реформаторите, Земеделски съюз и ГЕРБ. А родителите от своя страна до момента са събрали над 40 подписа против решението и днес бяха внесени в заседателната зала. Дебатите продължиха близо 2 часа. Показаха го и изгасените цигари пред заседателната зала.